Спокойно де. Цял ден ви слушаме безумията, сега ще ме слушате 2 минути. Защото докато спорехте кой е на работа и кой не и какви лидери има тук, се оказа, че аз съм единствения лидер на парламентарна група, който стои цял ден от сутринта и в момента е тук. Така че ще ме слушате 3 минути. Къде е Костадинов? Къде е Борисов? Къде е Пеевски? Кирил? Къде са? Иначе цял ден спорите кой е по-велик. Сега да ви кажа според нас за какво става дума. Едните крадохте 15 години България. Другите решиха, че за 9 месеца ще ви надминат. Събрахте се, но не можахте да поделите плячката. Разделихте се предизборно и си обещахте, че след изборите пак ще се опитате да си я поделите по-справедливо. Междувременно цял ден се опитвате да въвлечете БСП в калните си пехливански борби. Стане някой и ни в клин, ни в ръкав, БСП му виновни. Борете си се колкото искате. Тези две лобита обаче в битката помежду си ще съсипете България. Българската социалистическа партия няма нищо общо. Нито с едното, нито с другото, нито с глобката ви заедно. Оставаме алтернатива на това всичкото и продължаваме да се борим за промяна на този модел.